Как сте, хора? Съжалявам, че миналия епизод свърши толкова рязко, така че това ще е продължение на него, защото не можа да ви покажа как се прави легло. И да, и защото са много кратки с бантикама, само по 10 минути мога да снимам, и ще правя две части на един епизод, за да може да е по 20 минути, да. И сега ще ви покажа как се прави легло. Слагате, независимо какъв цвят, може да са различни, 3 вълна тук и 3 дъски тук. И ето леглото. Ще го сложа ето тук. И ще се направи нещо като нощно шкафче. Сега ще видите. С задвижваща се плоча е. Ето и така. Да. И нищо, че нямам покрив, ще легна да се наспя. И на следващия ден ще си продължа къщата. Да, ето вече е сутрин. И сега ще набира малко дърво. Радвам се, че не лагва. Защото всъщност да, то не ми лагва в принцип. И това е добре. Защото така е по-хубав клипът. И това е същия първи епизод и сега, като събира малко дърва да довърша къщата, ще ръвя и мина. Както от началото бях казал, хубаво е по 16-17, защото тъкмо един стак. Ето събрах тъкмо за един стак. Да. Ще довърша това дърво. Да, готово. Аз не съм като другите да запазвам дърво за дървени въглища. Ами аз направо си ровя за обикновени въглища, да. И сега ще отида да взема тиквите. Чувам агне. Ето ги тиквите. Да. Също така и торчове ще се направя после и мога да направя светещи тикви, т.е. фенер от тиква. И в другите епизоди също... в другите епизоди също така ще ви показвам интересни работи. Тук виждам въглища. Ето да, наводим. Ще взема едно цвете да си оцветя вълната. Всъщност това мога и в другите епизоди, но и в първия епизод искам да ви дам информация. Вижте какво може да изправи. Вземам цветя, слагам вълната и си оцветявам. Всъщност нямам торч, ведно имам 3 пръчки, ще изкопая това да си направя торч и ще осветя надолу до минута. Сега ще става бавно, защото искам да си изхъбя, защото иначе няма смисъл да съм правил дървени инструменти. Така, както виждате, имам 8 торча. И ще се спусна. Също така ще съм подготвен, ако има зомбита. Няма да се пускам на Peaceful. Охо! Супер! Супер! Чуваме странни звуци. Я да погледнем на Peaceful ли сме? Съжалявам. Готово правя го. Слушай, извинете ме, но като първи епизод искам да съм подготвен, затова намирно ще го сложа, съжалявам за което. И
се надявам това да не е причина да дизлайкнете клипа. Моля ви, не го дизлайквайте. Всъщност искам да ви кажа нещо тъпо. Аз още не съм си създал профил в YouTube или VBOX. Не знам все още къде ще се клиповете. И заради това не казвам от началото име на профил. И се надявам да не се смеете на това. Вече в следващия епизод ще съм си създал профил и ще казвам името на профила си. Просто много обичам Майнкрафт, но нямам профил и реших вече да започвам да правя клипове, защото достатъчно съм се научил как да играя Майнкрафт. И така. Ако някой иска да играем в сервер, да ми пише налично и да ми даде... Всъщност, че се разберем кога да ми даде адресът. В момент да си направя штор, човек. Нямам дъски и сега ще направя. Ето. Искам да съм запълнен стор, човек. Ето. Готово. Ще се спусна, но тук няма нищо, както виждам. Давам още една мина. Ще изкопая ето това, ще се върна да довърша къщата, но не знам дали ще има време. Съжалявам, но ще започвам с тази кирка, по-бързо да става. Онова долу няма, само това ще изкопая и ще се връщам в къщата. И в други епизоди също ще участват мои приятели. И ще ви даваме техните профили в допълнителната информация. Ако не виждате, ето ще осветя, ето. Супер. Съжалявам, че не съм осветил до сега. Доста въглища събрах. Виждате, че няма нужда да правите дървени въглища, защото ще взема торча сега. Защото може да намерите лесно. Така. Ще изляза ето тук, всъщност. Не. Тук има още. В друг епизод ще дойда. Тук ще оставя тези торчове да осветяват. Да знаете, че в другите епизоди вече няма съм на Peaceful. Още една коза. Сега като стана дума, защо тук няма животни за храна? Има само овце. Ще поразгледам. Ако не ми остане време да довърша къщата, в следващия епизод ще съм с довършена къща, да знаете. И без това няма да се сърди, защото всеки знае как се прави къща. Сега ще потърся, всъщност ще ответя тази вълна в жълто. Ето. Ето готово. И да знаете, че може да си правите цветове, ето така. И това беше всичко от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. И в следващия епизод съм се направил на къща. И надявам се да ви е харесал. Давайте хубави коментари. И ако някой иска, пак казвам, ако някой иска да играем, да ми пише налично. И давайте хубави сервери в коментарите, да. Това беше всичко от мен. Чао!